Нгуен Тхитует Нюнг и Фунг Чунг Фонг ще следват в магистърските специалности електроенергетика и електрообзавеждане и заваряване. Индийците Гурвиндер Сингх, Парвиндер Сингх и Осман Гани Кан пък ще изучават международни икономически отношения, право и компютърни науки. От Виетнам сме обучавали студенти, имаме над 330 човека, които са завършили нашия университет. Но след 1993 година студенти не сме имали от Виетнам, имахме само трима докторанти, които през тази година ще защитят своите дисертационни трудове. Чуждестранните студентите първо учат български език. Сега сме в Бунгария и учим бунгарски език. My name is Osman and I am from India. Аз пристигнах миналата вечер. Първите ми впечатления са, че тук е много по-студено от Индия. Никога не съм бил на толкова студено място. В Индия сега температурата е около 20 градуса. Мисля, че българският език е лесен за научаване. Сега уча как да се представям. Избрах да дойда тук, защото България е много красива страна и хората са дружелюбни. Езикът ви е труден за научаване, определено е много различен от виетнамския. Във виетнамския не се налага да произнасяш Р, Ш, Дж, Ч, З. Така че в началото ми беше много трудно, но сега вече е по-добре. В Русенското висше училище се обучават около 400 студенти от 17 държави. До година университетът ще приеме и граждани на Непал.